с една жена, пита колко пари. Чекай. Кажете на работа. Бри, играй с него. Да въртиш, бе, не да играеш, бе, играч. Не да играеш, да въртиш, ка върти Борко. Ка върти Борко. Я покажи усо ка върти Борко и той ще покая после. Да направим един як клип. Ма вие нищо не правите. Чакай, дей. Ама, давай, бе. Ама, свали малко газ, свали. Чакай бира, чакай бира. Векето похуй. Майката плаха. Така го брина. Добре, гато. Я покажи сега ти какво прави. Айде ти сега. Айде, бе, виж той как ти покава, типа не смей, бе. Айде, бе, баче. Айде, бе. Мари покажи, бе. Айде, бе. Айде. Дай. Правиш ти. Моя стена, дай. Отай, Мари, дай. Дай, свали малко газ. Дай на капака, Мари. На капака, на това, Мари. Капака, Мари. Дай. Дай се. Застави така. Снимай го. Мъчете. Муна. Абе, ви мога правим. Айде, играй, бе. Ама. Разбужда. Ама играй, бе. Бъде играл. Дай. С каската, дай. Ай. Не допи ми. Дай. Дай. Ама. Дай. Дай първа. Дай втора се. Дай до долу се. Дай до долу. Дай. Ама. Ама. Дай. Качи така, крака си качила така, Чакай. Дай ръчно. Дай го, поли другия. Еба ти сърната поня, си. Дай. Не си комика. Ама. Дай. Ама. Я, Мани, дай. Какво правиш? Я. Възбуди ли са? Да, трябва да ударя една чужи. Трябва да удари. Дай. Гати пира, баце. Давай. Тачо! Я при... Чачо! Кой тай ба? То гащи. Кажи го, он е усо, бе. Кой тай ба, Чачо? То гащи. Те кой тай ба? Чачо! Теб кой тай ба? То гащи. Виж какво става, шъка му. Абе, шъкате ли са? Сега, дай. Мога ти се от половин час. Дай. Да, ти я руба, съм седелка. Чачо! Ти легни, аз ще сипа си уче пишнаки. Да. И така, пара ще стане, аз ще сипам по-малко. Дай. Ай, Чачо! Ай, легни, Чачо! Легни, така, аз ще сипам така, Чачо. Гомни от половин час, ще се на 60 години ще се запова. Ама. Дай. Ама. Снимай. Аз ще го сваля, ти
сега комис. Тя май тапе. Не май та, бе. Първо ти се ме надупи, айде. Ja, първо те. Я мисля да допинга. Те ме чуре ги. Там пазим съм малко. Тя май това не. Дай насам, бе, насам ела, бе, към вратата, бе. Фъни вратата, фъни вратата, фъни. Айде, само за Бежано. Айде. Я, какво това? Ама. Какво? Леги на него, леги. Ама. Какво, бе, върни му би на чекия, бързо, айде. Ти откъде си, бе? Аз не помня, къде си, бе? Къде си, бе, гондио? Ама ето келате, тук келате. Тук старшина, айде, кой се Гаранкучев. Кой си ти, бе? Проверка е. Кой си ти, бе? Ама. Кое си оживееш, бе? Ама. Кое си оживееш? А? Кое си оживееш? Откъде си, бе? Може така се казва. Може така се казва. Агласан. Така се казва. Петко гумени. Петко гумени. Се смеши, се разбужда. Та бира на екс, можеш ли? А? Сабри, ти Я, си бе. малко гол, бе. Гом. Дай. Мачкай го. Мачкай. Ох, еш му е коста, виж. Абе, мори свириш на трумпе, бе. Я виж, бе. Я, стана ли това, давана? Я, бе. Я да го крем буркана. Я вкарай буркана, баци. Ти мислиш, че ще го прибиеш? Не. Не мислиш за него. Ай, го крем буркана. Ти мислиш, бе, глупа, бе, трябва да имам бебе, бе. Тя ми ги буркана отгоре. Отгоре буркана, Я, чекай да видя. Служи, само да видя, дръж. Служи отгоре, обратно, де. Дай сега. Малко си циркови, бе. Дай. Шутни му това шамаря, бе. Да му дай, Боже Господи, кажи. Я вратни казин. Насам. Дай. Ама. Това може да играеш. Дай. Това го играеш. Диско играй. Ама не го бе, той за да ме играе, това моли го играеш, ти можеш ли? Дайте. Чакай, Мести краката. Ама. Служи шапката на една стампи. Бе, пахи путан. Разбуди ли са? Само играй се. Ама да я върти малко, газе малко. Ти само гази па искаш. Не може без газове. Я. Бели ти са, бе. Бели ти са много, чачо. Я пуси клипа. Чакай, бегай, бе, правим го, бе. Чачо! Бели ти са. Отговори, бе, пеми са много кажи, бе. Чачо, ебан си като малък. Сега ще бъд като голям, бе. Ти ебани си като Да. Абе, в Каруко има ли плочи, бе? Какво? В Каруко има ли плочи? Има почки, Какви? жълти като те. Как като мене, бе? Бай, цено гледаш това мутите. Тук ще куем. Това пъши подари. А стали, що си каза дуй карбуратора? Кера чупак. Пара керето. Си. Съча, ето го, ето като го дай, оне, дебеле.
Много си слаб, бе, осладнал ли си, бе? Не удите, бе. Не помниш ли? Чачо! Ту прикажеш като него. Я слушай, кривака е така и го... И, вярно, Той го бе. дебел голямо и... Чупи кривака, бе. Така ще ти направим, бе. Чакай да го сложи, чакай.